В пространството са подредени картините, рисувани по диви разкази на Николай Хайтов от възпитаници на Националното училище за изящни изкуства. Всеки посетител може да научи или да си припомни факти от българската история, особено около създаването на глаголицата и кирилицата. Това всъщност е била и мисията на цар Борис I Покръстител, създавайки условията, създавайки държавническите условия, християнизирането, а впоследствие, разбира се, на приемането на просветителите Кирил и Методи, възлагайки им задачата за, така, за изготвяне на глаголицата, последствие вече и на кирилицата, за да бъде държавността завършена, т.е. да има държава и, разбира се, език. Всъщност това и което казваше писателя Николай Хайтов, има ли език, има и националност. Всички 30 букви от азбуката са представени в обем. Целта е децата да си играят с тях, да ги подреждат, за да могат да ги възприемат като свои приятели. Честването на 100 годишната от рождението на писателя включва още изложба на работни моменти от заснемането на филмите по разказите му, която ще бъде открита на 9 септември в дом Борис Христов в Пловдив. Кулминацията ще е на 15 септември, рождената дата на Хайтов. Тогава се предвижда и тържествена вечер, която ще бъде в София, в Народен театър Иван Вазов, там където, разбира се, ще бъдат така представени на гостите, на зрителите, и драматизации по Хайтов, и, разбира се, един чудесен спектакъл, какъвто е Палежи и гравежи. Проявите по повод кръглата годишнина от рождението на Николай Хайтов ще продължат до края на годината.